Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. На прага на есенно-зимния сезон темата за разпространението на COVID-19 става все по-актуална. Какви са мерките за предпазване от вируса, които се вземат в русенските детски градини и училища? Как се осъществява обучението в електронна среда на карантинираните ученици и на избралите да учат от дома си? Тези въпроси и техните отговори ще бъдат във фокуса на вниманието ни в днешното издание на предаването. Ето останалите акценти. Строги мерки в Свещовската академия за справяне с финансовата криза. Приобщаване на децата мигранти към образователната среда у нас. Ученици се обучаваха да избират модели за подражание. Видовете клетки в човешкото тяло като игра. В 85-я си випуск посрещна в началото на новата учебна година Стопанската академия Димитър Ценов – Свищов. Висшето училище изпълни на 100% държавния си прием. Академията продължава да прилага строга програма за финансово стабилизиране, която беше подкрепена от правителството с 2 милиона лева. Съкращаване на служители и заплати от по 1 лев за ректора, деканите на факултети и ръководителите на катедри в продължение на 3 месеца. Това са само част от мерките, предприети от Висшето училище за излизане от финансовата криза. Предвидено е и 30% съкращаване на администрацията на академията, както и освобождаване на всички преподаватели, навършили възраст за пенсиониране. Дълговете на Висшето училище възлизат на над 2 милиона и 500 хиляди лева. Според програмата за оптимизиране на разходите и структурата, те трябва да бъдат разплатени до края на 2022 година. Ректорът професор Мариана Божинова е оптимист, че ще могат да постигнат поставената цел в посочения срок. Аз съм обнадеждена и всички ние, академичната общност, тъй като върви в правилната посока. В ход е оздравителната програма, която ние изпълняваме, дори и преизпълняваме, така че мисля финансовите проблеми, вече не говорим за тях, те са зад гърба ни, оптимистично подхождаме и към новата учебна година, въпреки пандемията, тъй като ние сме се доказали в областта на обучението в електронна среда. С 21 годишна история е дистанционното ни обучение и се справихме през летния семестър. Само за 8 часа превключихме в електронна среда да обучаваме нашите студенти, да полагат дистанционни изпити, така че обнадеждени сме. Изпълнихме 100% прием още в началото на държавния план прием, още в началото на август месец и вече има имаме над 1100 допълнително записали се студенти, първокурсници и наред с това приемът продължава все още. На откриването на новата академична година в Свищов, образователният министър Красимир Вълчев определи програмата за стабилизиране на академията като амбициозна. Тя ни дава увереност, гаранции, че ако сега е подкрепим академията, както правим в момента тази и следващата година, последващата година тя няма да има финансови проблеми. Разбира се, междувременно ще нарасне и финансирането от страна на бюджета. Всички или много голям брой висши училища в момента са предизвикателство, защото като че ли свърши един етап от развитието на системата. Това беше етапа свързан с масовизацията, с увеличение брой студенти. Знаете, 90-те години имаше незадоволено търсени. Предходните десетилетия преди 90-те висшето образование като цяло беше затворено. Само 25-30% влизаха в системата на висшето образование от завършващите гимназия. Висшите училища през тези години на масовизация отговориха с предлагане. Да, ама свърши това време, сблъскаха се с демографските тенденции, дойдоха малки випуски, сблъскаха се с политиката на ограничаване на приема. Най-много избоя нерационално търсене на висше образование в социални, стопанските и правните науки, тази област на висше образование. Точно там намалихме и най-много с близо 60% приема. Висшите ни училища трябва да се адаптират към времена, в които ще обучават по-малко студенти, но ще получават повече средства от един студент. Времена, в които трябва да завишат изискванията, времена, в които трябва престанат да се конкурират с лесно висше образование. Нашите
преподаватели, висшите училища са добри, но не са толкова взискателни, ако сравните с едно реномирано висше училище в някоя западна страна. Образователният министър отправи апел към преподавателите във висшето училище да станат по-взискателни към студентите си и да залагат на качеството на обучението. Със следващата тема в предаването се връщаме в Русе, където местната община започна проверки във всички детски заведения за спазването на мерките против разпространението на COVID-19. От регионалното управление на образованието също следят стриктно за изпълнението на разписаните правила в училищата. В следващия репортаж ще ви покажем как е организиран възпитателният и учебният процес в детските градини и училищата в Русе. Ще видите и как се обучава един карантиниран клас в електронна среда и как се провежда асинхронното обучение. Двеста и десет са възпитаниците на детска градина Детелина. Те са разпределени в две сгради, всяка с по 4 входа. Всяка сутрин на медицинските специалисти измерват температурата и записват в тетрадка дневник всеки ден температурата на детето. На входовете на всички групи има поставени дезинфекционни постелки, които периодично през деня се заливат с дезинфектант. И след това децата влизат в групата и на ръчичките им се поставя друг дезинфектант за дезинфекция. Ръцете се мият поне 7-8 пъти през деня, съответно преди хранене, след хранене, преди ползване, след ползване на туалетна, като се използва също дезинфекциращ сапун. На този етап разполагаме с всичко. Постарали сме се да осигурим една безопасна среда, организирали сме една безопасна среда не само за децата, но и за екипа на детската градина. Всички родители са запознати с правилника и с правилата, с дезинфекциите, които се провеждат в детската градина, с организацията на режима, начина по който става всяко едно нещо, за да са спокойни и съответно и да са здрави децата. Доволни сме и всичко е наред. И абсолютно спокойно се пускаме и децата, без никакви притеснения на градина, наистина. Спокойна съм, децата са винаги добре приети, всичко е както трябва. Мерките са, мисля, че на ниво. Очаквам да няма затваряне на яслата при тези мерки, които са взели в градината. В Русенското средно училище с преподаване на немски език се обучават 1034 ученици. В учебното заведение са обособени три входа. Първият вход, т.е. вход А, е входа, през който сутрин пропускаме учениците от първи, втори и трети клас. Четвъртокласниците ни влизат от тук на обяд, докато през входа, който е от страната на физкултурния салон и игрището, преминават учениците от прогимназиален и гимназиален етап. Тази врата, вход В, всъщност е обособена за външни лица и за персонала на училището. От тук влизат учениците, които продължават по този коридор и съответно ползват стаите, които се намират на първия и на втория етаж, за да могат те да имат лавка, от която да пазаруват. Сме обособили лавката, която е на приземния етаж. За останалите ученици от прогимназиален и гимназиален етап, влизането става през задния вход, непосредствено срещу него има лавка, те могат да ползват тази лавка. Има стрелки, които сочат преминаването на учениците към третия и четвъртия етаж. През този коридор биха могли да достигнат до компютърните кабинети. На 6 места има поставени диспенсери с дезинфектанти. Навсякъде в санитарните помещения имаме топла вода и сапун. И учителите следят за честото миене на ръцете. В класните стаи също има течаща вода, сапун.
За съжаление, там нямаше как да обособим и да поставим топла вода, но мисля, че това е повече от достатъчно. Когато се спазва личната хигиена и когато колегите ежедневно напомнят за това, надяваме се, че ще успеем да се справим с невнасянето на COVID в училище. До този момент не сме имали пречки или съпротива от страна на родители или на ученици. Всички ученици носят маски и не съм имала разговор с родител, който категорично да се противопоставя на някои от правилата. Средствата за дезинфектанти за сега са достатъчно. Надявам се да не се налага да се купуват допълнителни съоръжения или някакви допълнителни изисквания да бъдат поставени към училищата, защото наистина сме към края на финансова година и не знам дали ще успеем да отговорим на такива допълнителни изисквания, ако те са свързани с финансов разход. А подчинението на втора позиция, тогава какво ще се случи? Ент позиционно. А в България ще дойдете да има. Новото, което сме разпоредили, е да се извършат проверки от отделните отдели на общинска администрация по техните структури, за да се установи действително всички онези разписани мерки, дали реално се изпълняват. Примерно, дали на входа на детската градина реално се мери температурата, дали това се осъществява само на главния вход или и на другия отворен вход. Дали се записват резултатите от това, дали има осигурени реално необходимите предпазни средства и дезинфектанти. Т.е. да добием една допълнителна увереност, че всичко онова, което е необходимо, е осигурено и се ползва по предназначение. Оттам нататък ние не бяхме пожарени като структури и коронавирусът влезе на територията както на детските ясли, така и в градините, така и в нашите училища. Но слава Богу, до този момент ние не позволихме с общи усилия, разбира се, следвайки препоръките на областни щаби на РЗИ, не позволихме сериозен проблем в нашия град. Изключително мобилизирани са училищните екипи. Всички мерки, които са разписани от Министерството на здравеопазването и Министерството на образованието, се спазват. Следи се за пълна и цялостна дезинфекция, спазват се определените правила, не се смесват потоците и групите, дистанцията, която е необходима между учениците и техните преподаватели, носенето на предпазни средства от страна на учителите, и аз съм благодарна, че към този момент, нали, броя на децата и на преподаватели, които са с инфекция на COVID-19, е незначителен. Първият карантиниран клас в града беше от Русенската математическа гимназия. По време на изолацията учениците се обучаваха в електронна среда. Към избираемия модул ние ще ви подготвим определени материали. Ще ви споделяме в облачната система, затова е важно да се поддържате и акаунтите и профилите. Виждам, че почти всички сте на линия, само двама души отсъстват. Не знам по каква причина не са се включили, аз ги повиках. Което означава, че си поддържате акаунтите. Имайте предвид, че аз ще създам група, в която ще може да си качвате вие вашите файлове, аз да ви споделям информация и да работим в онлайн среда. Правили сте го преди години, със сигурност и миналата година. На мен не ми много добре, поради простата причина, че аз не съм свикнал да сидя толкова дълго време в затворени пространства, без никаква свобода. Да не говорим, че още от миналата година разбрах, че аз самия предпочитам присъствената форма на обучение в училище. И то още след първия ден да ни затворят пак, не от най-приятните неща, които се случва, но предполагам, че всичко ще мине добре, няма да има влошаване на ситуацията и ще се върнем на училище живи и здрави. Дистанционното обучение за големите ученици, да, възможно е. Те имат самосъзнанието, могат да се подготвят самостоятелно, могат в дистанционна среда, могат да си комуникират с нас, но има един възпитателен процес, има една комуникация, има обмяна на опит, работа в екип, неща, които по принцип по-трудно се случват дистанционно. Петима ученици от математическата гимназия са избрали да учат от дома си. Те се обучават асинхронно. С двама от тях работи старши учителят по математика Евелина Минчева. Асинхронното обучение, когато изпращам материали до конкретни ученици
да ги изпълнят сами и да ми изпратят каквото са решили. За сега беше лесно, защото материала беше преговорен и им изпращах какво трябва да преговорят. Тази форма на обучение не е много удобна и няма как ученика самостоятелно да научи всичко. Той в момента разполага с учебник, разполага с сборник, но все пак срещата с учителя е важна. Но за мен не е ясно как ученик в 7 клас, който има 6 редовни часа, ще мога да го компенсирам асинхронно, за да бъде подготвен за явяване на национално външно оценяване. Аз предполагам, че при тази форма на обучение много от учениците ще я злоупотребяват. Аз не мога да осъществя контрол дали този ученик сам решава тези задачи, които ми изпраща или някой му помага. 24 часа редовни има в училище, а тези двама ученика правят още 14 часа седмично. Не е възможно да им отделя нужното време и внимание. Това означава, че те трябва самостоятелно да работят и евентуално да се подготвят въпроси за срещите, които ще осъществя с тях. Препоръчвам на всички родители да преодолеят страховете си и да изпратят децата присъствена форма на обучение. Очаква се Министерството на образованието да определи прагови стойности на заболеваемост от COVID-19, подобно на тези, които са за острите респираторни заболявания. След прехвърлянето им, училищата в съответната област ще преминават на обучение в електронна среда. След темата за предизвикателствата, пред които пандемията от COVID-19 изправя училищата, продължаваме с репортаж по не по-малко актуален въпрос. Миграцията и образованието бяха във фокуса на дискусия, организирана от Caritas Русе. Домакин на събитието бе регионалният исторически музей. Във форума участваха експерти от сферата на образованието и специалисти по миграционни въпроси. Само едно дете на мигранти се обучава в Русе. Според началника на регионалното управление на образованието Русица Георгиева, преподавателите в Дунавския град и региона имат необходимата експертиза да работят с такива ученици. Правилата за обучението на учениците мигранти са разписани в наредбата за приобщаващото образование. След записване в най-близкото по местоживеене училище се минава през няколко етапа. Първият включва преглед на владеенето, на ниво на владеене на български език, за да се определи процента на допълнителната подкрепа по отношение на официалния език, за да може детето спокойно да започне да комуникира и общува на български език. Това е една от основните подкрепи, които се оказва. Друга подкрепа е така наречената социализация на детето, приобщаването му към определения клас, определения колектив, за да може то да се чувства спокойно и да започне да усвоява необходимите знания и умения, които дава българското образование. Класният ръководител на детето мигрант работи с помощта на психолозите и педагогическите съветници в училището. Проследява се и напредъкът на ученика в усвояването на българския език. Не е по-различна работата от дете с мигрант, отколкото работа с деца в различни уязвими групи, защото в този момент то се чувства по някакъв начин уязвен, но част настрани от колектива, от общността. Затова учителите притежават достатъчно умения, познания, професионална подготовка, за да не могат да го приобщат, да му подпомогнат да овладее български език, така че то да може да се чувства комфортно в овладяването на останалите знания и умения в училище и най-вече да го социализират. По време на дискусията бяха изнесени данни от редица изследвания, които сочат, че проблемите на мигрантите и тяхното образование не са в дневния ред на младите българи. Запитани кои са ценностите, личните им ценности или кои според тях са ценности на Европейския съюз, много млади хора посочват на първо място права на човека. Но те го правят, защото е политически коректно да говорим така, защото те смятат, че така трябва да се говори. Това се доказва от факта, че запитани за подробности, т.е. за разбирането им, например, уважение към други култури или към различността, се поставя на много от последните места. А запитани дали лично са участвали, дарявали труд, средства, членуват в организации, които работят по въпросите на миграцията,
Голяма част от тях, приблизително 70%, казват, че не са участвали в последната една година. Участниците във форума обсъдиха и изследването на професор Анна Кръстева за българския миграционен парадокс. Той е съществена част от проекта MIND, в който участват 12 европейски организации на Caritas. Неговата основна цел е да насочи вниманието на обществото към проблемите на миграцията. Интерактивни упражнения, запознаване с популярни личности, които променят света и избор на модели на подражание в живота. Това са част от дейностите, в които се включиха русенски ученици, участвали в културно-образователния проект на Международното дружество Елиас Канети «Преоткриване на ролеви модели». Повече за придобитите от тях знания и умения ще научите в следващия репортаж. Като резултат от дискусиите, участниците в инициативата избраха сами личностите, на които да подражават, а представата си за тях изобразиха в рисунки и текст. Част от учениците посочиха за свой модел световно известни личности, като Роналдо и Ариана Гранде. След известно колебание, седмокласникът Кристиян Колев се спря на Илън Мъск. Освен, че не е подхожно това, което аз искам за моето бъдеще, може би доста хора не знаят за неговата история, той не е просто мултимедиа, който не дава пари за нищо, а иска да помага на хората. Аз си избрах Ема Уотсън, защото тя направила много изяви в най-различни филми, но и не само заради това. Тя действа за организация, която да прави така, че да няма вече разлика между мъжете и жените, защото като малка на нея са и казвали, че няма право да носи широки дрехи и да изразява свободно мнението си. И тя се бори срещу това. Други деца разпознаха своите родители като личностите, на които да подражават. Избрал съм майка ми за моя ролеви модел, защото тя е много добър човек. Се помагаме на хората. Ние вземаме пример от мама и работим, за да и помагаме. Автор на проекта е доброволецът от Международно дружество Елиас Канети Рената Гусман. А идеята й е с помощта на ролевите игри децата да започнат да мислят свободно и да споделят истинските си преживявания. Целта е децата да разберат как да излязат от онази матрица, която представлява по един или друг начин училището и да могат да се разгърнат така, че да преоткрият, да изберат сами моделите за подражание, тези, които действително имат в живота си, а не тези, които им внушават. Въпреки че промяната в мисленето на децата не може да се случи толкова бързо, основата е положена, казва Рената. Самите момичета и момчета признават, че вече се чувстват по-различни. На мен ми помогнаха тези ролеви игри с това някак си да се отпусна малко повече, когато съм с хора и да започна да се ориентирам повече сама и да се намеря много нови приятели. Международното дружество Елиас Канети ще продължи да работи с децата на Русе, като им предлага под различни форми възможности за алтернативно културно образование. Знаете ли, че в човешкото тяло има между 30 и 40 трилиона клетки? В края на днешното издание на предаването «Знание БГ» ви предлагаме забавен начин да научите повече за видовете клетки, техните функции и за кои органи и системи в човешкия организъм са характерни. Вижте как! Здравейте! Днес ще се запознаем с някои основни видове клетки в тялото с една забавна образователна игра от платформата «Планета 42». Играта се намира в колекцията с биологически игри и се казва «Видове клетки в тялото». Самата игра представлява една малка викторина с въпроси и отговори. Като на екрана ще се появява в лявата страна една клетка с информация за нея. А отдясно имаме някои основни системи в тялото, в които можем да наблюдаваме тези клетки. И да видим първата клетка, това са белите кръвни телца или така наречените левкоцити. Аз само ще посоча в коя система, къде можем да ги наблюдаваме, това е в кръвта. Добре. Така, когато направим един верен отговор, ще получим една златна купа.
А микроскопите, докупите, са всъщност нашите опити. Следващата клетка, която ни се падна, това е костна клетка или остеоцити. Имаме информация за всяка клетка. Когато играта се играе, може да се добие повече информация. Като костните клетки си намираме ето или кости. Добре. Следващата клетка, това са епителни клетки. В кожата имаме епителни клетки. Още епителни клетки. Така, това са сърдечните клетки. Така, сърцето е изградено от такива клетки. Репродуктивната система. Така, паднаха ни се червени кръвни телца, това са еритроцити. Те се наблюдават в кръвта. Нервни клетки или неврон, това е в мозъка, се наблюдават. Имаме хрущялна клетка, хондроцит или хондроцити. Това са в ставите, можем да наблюдаваме такива клетки. Мускулни клетки или миоцити. Това са клетките, които изграждат мускулите. Ето имаме мускули тук. Пак не се падна яйцеклетка. Още една. И успяхме да съберем всички купи. С това играта за днес приключва. Надявам се да ви е било интересно. Завършваме с информация за децата, които обичат да рисуват. Регионалната художествена галерия в Русе подновява арт-работилницата, в която всички от 6 до 16 години ще имат възможност да се учат да рисуват, да правят колажи и да моделират. Заниманията ще бъдат всяка събота от 14 до 16 часа. С това се разделяме. До следващата сряда!